Това е нашата Стара Загора. От високо прилича на всички други градове. Но тръгне ли човек по улиците, слепите и кестените, го облъхва само нейният аромат и топлината на тракийския уют. Стара Загора е древен град, вписан в историята с възходи и победи. Хората, делнични, натоварени с човешки радости и грижи, общуват помежду си, срещат се в часовете между работата и съня, за да се отправят утре пак към завода, да се трудят, да променят живота според времето и потребностите на всички. Машиностроителният завод «Железник» е само един от корпусите на индустрията, който добавя нови страници в биографията на Стара Загора. Преди половин век е имало само работилнички заковачи, железари, бачвари. Кой от тях е знал, че след време ще стане майстор в производството на модерни машини за хранителната индустрия? Работнически колектив от 600 производственици, от които една голяма част са специалисти със средно и висше образование. Работният ден започва от тук, на открития склад. Целият ритъм на работа се дирижира от навременното подаване на материалите. Понякога, разбира се, ги има в склада, но усложненията настъпват поради разстоянието между него и работните места, поради бюрократичните проблеми. А това са ламарини, тежки детайли. Работя от 22 години в предприятието. С този колектив, който работим в момента, изпълняваме една от най-важните задачи в завода. От нас тръгва производството. Без нас
не може да почне производство, не може да се произведе машина. Ние тук всички детайли минават почти през нашите ръце. Тук проблеми имаме. Какво да ви кажа, при нас рядко хора са, идват да работят при нас. Ние сме тези хора, тук от 15 години сме тук в този цех и почти други хора не са дошли при нас. В цех за готовка се извършва разкоряване на листовата стомана, работа за която се изисква абсолютна точност и прецизност. Скроените тук листове се подават в цех миячни машини, където се изработват страниците на машините, за да продължат нататък за монтиране. Между тези два етапа съществува взаимна зависимост. Не може да има ритъм на работа на едно място, ако го е нямало в предходното. Не може да има бездефектна работа на едно звено, ако другото преди него е провалило заварката или детайла. Това определя и взаимоотношенията между хората. Всеки гледа да помогне на другия и при необходимост да го замести. Влизането в експлоатация на тази машина от 1986 година се замени труда на много работници и се постигна по-голяма производителност и високо качество на обработка, тъй като в тази машина са вложени най-съвременни методи. Искам да кажа за някои проблеми, които съществуват, нерешени въпроси и които дават отрицателно действие на работата ни. На първо място това, че машината е закупена от западна фирма и нямаме сервис в България за нея и трудно се доставят резервни части. Всяка доставка на резервни части е свързана с валута и с време. Една от причините, която намалява нашата производителност, е това, че ние получаваме заготовки от нашите металургични заводи, които не отговарят на стандарта и изискванията, които има фирмата производител. Първо това са ламарините, които получаваме, не отговарят като кривина, грапавост, химически състав. На второ място не е решен въпроса в завода ни с управенето на тия заготовки преди да дойдат на машината, защото от некачествените детайли се постига бързо износване на машината, аварийни състояния, намаля се производителността. Ние тук с колегите оператори сме обучени от специалисти на фирмата Труф и познаваме вече машината, но добрата поддръжка и експлоатация на машината изисква не само оператори, а високо квалифицирани електрончици, механици и програмисти. Оператори и настройчици са обучени тук на място от специалисти от фирмата, но не така стои въпроса с електрончик, който трябва да поддържа електрониката на машината и механик. Друг проблем имаме, че серийността на детайлите ни е много малка и при това положение оператора използва 50% от работното си време за пренастройване на машината от една програма в друга. Машината е монтирана в цех, който силно се замърсява въздуха и се създава атмосфера, която вреди на електрониката, запушват се клапани, филтри. Това води до много аварийни състояния на машината, за които се губи много време за отстраняването им. Смятам, че трябва да се положат повече усилия за поддръжката на тази машина и стремим се да я поддържаме така, както гласят инструкциите на фирмата производител. И фактът е това, че вече 4 години машината работи и произвежда, но ако се премахнат тези фактори, които влияят отрицателно на работата ни, ще постигнем по-добра производителност, по-високо качество. Мисля, че това е пътя, по който трябва да се движим, за да можем да стабилизираме производството на завода като цяло за бъдеще.
звеното, което ръководя, произвеждаме основни групи маса за хранваща, етикетоотделител, етикетообливане и други малки, по-малки групи. Винаги сме се стремяли на време да подадем тези основни групи на участък монтажа. При нас работата е комплекса. Машиностроителите, които сме в този участък, могат да заварят, могат да пробиват, да монтират. Или понякога се налага да се извършват различни операции от едни и същи хора. Същото звено, което ръководя, хората са дългогодишни работници от понад 15 годишен трудов стаж. Разбирани в бригадата имаме и не напразно и много пъти сме били награждавани от ръководство като звено първенец. Валентине, трябва да сложим масата, преходната дъска и да сложим разпределителните бутуши, които трябва да определят разстоянието за бутилките. С това смятам, че вече други проблеми по зареждаща маса нямаме и да може да я придадем на участък монтажа. На ексцентриковите преси работят предимно жени. Те подготвят полугнездата за касетите на миячните машини. Непривичен и тежък труд. Но стремежа си за социална реализация, жената разширява своите възможности. Касетите за миячните машини се изработват с помощта на линия ТОП система. Тези машини са западно-германски. Никой научен колектив у нас не прие да ги направи. Във Федерална република Германия нямаха такова производство, но за няколко месеца ги изработиха. Машината се управлява с електроника и квалификацията на операторите е важен момент от правилното използване. Много от младите специалисти се обучават тук на място, но малцина се задържат. Причините се крият в самата среда на работа – шум, газове, прах, недостатъчно заплащане. Завод Бероя, например, за същия разряд заплащат по-високо, поради категорията на завода. Едно недооценяване от страна на висшите инстанции на категорията на завод Железник и кадрите лесно биват поглъщани другаде.
Машината е за производство на касети, за миячи машини. Тя е с доста висок капацитет на работа. Улеснява труда на хората. Не както преди години, както се е правило в завода, на ръка с всичкия този труд. На нея се извършва точково заваряване. Може би не можем да постигаме целият пълния капацитет на машината, понеже организацията е малко по-слаба от самия завод. Но смятам, че за напред това ще се оправи. И по-мощно ще може да работи тази машина. Аз специално на нея работя от една година. Смятам, че я познавам доста добре. В този цех се извършва монтирането на мячните машини. Това са трудоемки процеси, тъй като обемите на тези машини са огромни и мъчно става придвижването от едно място на друго. Малко забавяне на някой детайл и халетата се задръстват от желязна маса. Механичният монтаж на машините е един вид изправянето им на крака. Това се върши от опитни и квалифицирани хора, някои от които са пенсионери, но продължават да работят тук. Правят го и от любов към професията. Производството е ново за нашия завод, в смисъл за участка, който ръководя, с винови на Атанас Кунев и Атанас Вътков на отделните групи. Прекалено трудно се срещаме в началото с страниците, които трябва да подготвяме за износ, които са за чужбина, но в последствие на нея хората свикнаха, започна да навлизат в работата, качеството са по-добри. Някои работи се поправяха по отношение на труда. Хората горе-долу са доволни вече от това, което се заработват. Слагат повече труд и умение. Все още имаме проблеми с някои производствени въпроси. В смисъл технически изисквания, които се дават към машините, конструктивни изисквания. Но благодарение на ръководството, което е и в лицето на началник цеха Дима Латънски, за сега се справяме добре. Колко да е, проблеми срещаме. И винаги се срещаме проблеми. Машиностроителен завод Железник работя от около 20 години. Като ръководител на цех съм някъде около 6-7 години. Аз специално от този цех миячни машини съм като ръководител от една година и около 2-3 месеца. Този цех се обединява най-вече от цех стерилизатори и цех миящи машини се обединява и стана пак цех миящи машини. Цеха произвежда основно миящи машини за бутилки и като производителността
продукцията я пращаме изключително за износ. За Съветския съюз, за Китай, за Афганистан, за Полша и други страни. Също превеждаме машини и за вътрешността на страната. Цехът е много сплотен и разполага с много добри работници. Би посочил имената на Дечко Неделча, на Вътю Иванов, Еню Иванов, Атанас Кунев, Атанас Вътков и други. Също мога да се гордея и от технолога на цеха Веселин Василев, също от ръководителите на цеха, организаторите производство. Нямаме общо взето проблеми с качеството, тъй като нямаме големи рекламации. И мисля и се надявам, че за бъдеще все така ще продължаваме и машините ще бъдат търсени изключително за износ. Всяко от миячните машини има капацитет 36 000 бутилки на час. Бутилиращата промишленост се нуждае от тях и задържане по складовете не се случва. След боядисването, веднага се опаковат и изпращат към потребителя. Готовата миячна машина се проверява по схемите от технолози и специалисти. Лаборантите правят дефектоскопия на заварките и чак след пълно одобрение от всички страни, машината се смята за построена и завършена. Завод Железник произвежда и лентови транспортьори, които имат важно значение за хранителната промишленост. Те заместват тежкия физически труд на хиляди работници, правят съвременните предприятия модерни и с висок производствен капацитет. Сега съм от 19 години работила цеха. Отначало бригадата работеше тежки метални конструкции. Сега колектива много бързо освои новото производство и работим предимно пастеризатори. Пастеризатори, транспортни системи, лентови транспортьори, верижни транспортьори, автоклави. При нас сега работа е сравнително по-лека от първата, когато металните конструкции правиме, но жалко е, че при нас няма млади хора. Вече 20 години аз както работя, това млад човек не е дошъл, желателно и при нас да идват повече млади хора. Работата не е тежка, хубава е. И така, искаме колкото си може да идват при нас младите хора, да освоят производството за хранително-вкусовата промишленост. Пастеризаторите за консервната промишленост са сложни машини с голям обем. При тяхното изработване задължително се прави механична и водна проба, за да се гарантира качеството на готовата машина. Консервната промишленост днес е невъзможна без гигантския труд на тези съоръжения. Thank you.
Ежедневният инструктаж на началника, предпътният преглед на транспортните средства осигуряват безопасност на движението, без аварийност при експлоатацията на заводския автотранспорт. Марката на машините на завод Железник е широко търсена по света. Те се изнасят в Китай, Монголия, Сирия, Съветския съюз, Полша, Корея, само в момента в 12 страни. 80-90% от цялото производство е насочено за износ. 16 милиона обем не е крайната цифра на възможностите му, защото те се свързват и с престижа на завода, и с непрестанно нарастващите потребности на хората. За рождена дата на машиностроителния завод Железник ние считаме 1947 година, тогава когато е създадена и кооперация Освобождение. През 1971 година на базата на дейности от промкомбинат 1 май и кооперация Освобождение се образува ДПП 1 май. През 1972 година се създава завод за метални конструкции от ДСО Балканстрой. 1975 година на базата на завода за метални конструкции и Металик, тук съществуващия, който е сега, се създава ЗМКЛЕ, т.е. завод за метални конструкции и леки елементи. През 1977 година завода преминава от Министерство на строежите към Министерство на машиностроението и става машиностроителен завод Железник. През същата година дейността миящни машини от завод Червено знаме премина изцяло към нашия завод и от тогава започна и производство за хранително вкусово машино строение. През този период в завода се създадаха немалко социални придобивки, като добре уреден столовото хранение, също така добре е търговското обслужване, имаме два магазина, които обслужват завода ни. Медицинското обслужване, имаме стоматологичен кабинет и здравен пункт. Битови помещения също, които задоволяват нуждите на хората ни. Всичко това е добре. Но този трудолюбив колектив, който работи при неблагоприятни условия за труд, при много шум и други вредности, заслужава много по-добра материална база за почивка и отдих. За съжаление, не разполагаме с никое. Наред с общото израстване на завода ни като машиностроителен завод, ще се подобри и в близките години основните проблеми ще бъдат решени. Хората, те са строители и потребители. За това да се мисли за човека не е просто девиз. В завода се правят много усилия,
за подобряване живота и бита на работника. Не всичко е решено. И не всичко зависи от усилията на заводското ръководство. Но хората с жилаво тесто не се предават. Ако не плуват в морето, ритат футбол. В продължение на 10 години отборът на завода е градски работнически първенец. Спортът е кратък отдих. Работата си остава основното. В механичния цех се изработва детайли за миячни машини и пастюризатори. Фрезистът и стругарят знаят, че от точността на детайла зависи качеството на продукцията. На работническия колектив са конструкторите и технолозите. Конструкторското бюро обединява научната мисъл и творческото въображение. Изведените за пазара машини задължително се комплектоват с резервни части.
склада за отливки и заготовки се извършва подготовка за следващите поръчки. Цех се изработват шаблони и приспособления за производство на миячни машини. Електрониката навлиза навсякъде в производството. Химичната лаборатория извършва предварителен анализ на материалите, с които се работи, за да няма негодни, които по-късно дефектират. Историята на машиностроителен завод Железник започва от 1947 година с образуването на едно малко предприятие за металообработка. Дълги и тежки са годините на развитие, преливане и създаване на собствен облик на завода. С годините се минят структурата на завода, номенклатурите на произвежданите изделия, на база обединяването и разделянето с различни други сродни и несродни предприятия. Така се стига до 1978 година, когато завода, произвеждащ метални конструкции, влиза в състава на стопански комбинат Хранмаш от Министерство на машиностроенето и електрониката за производство на машини за хранително-вкусовата промишленост. Завода приема производството основно на мячните машини за бутилки, заедно с производственото звено миячни машини от завод Червено знаме Стара Загора. Започва освояването на машиностроителната продукция и налагане организацията на производството, необходима за това производство. Наред с миячните машини се освояват и редица други изделия, като тромелови сушилни, инсталация за омекотяване на технологична вода, инсталация за термохимично белене на плодове и зеленчуци, парна вилачка, тунелни пастюризатори, лентови преси, транспортни системи за каси и други. С изясняване на номенклатурата се пристъпва към реализирането на проект за реконструкция и модернизация на завод Железник от 1985 година. За този проект машините са доставени, монтирани на место и завършено е и новото строителство. Така от март месец 1989 година цех миячни машини работи в нови работни помещения. Считаме, че трябва да отдадем заслуженото на звеното миячни машини, така и на целия трудов колектив на завода, за усилията, които положиха при преместването в новите работни помещения, без да се прекъсва цикъла на производството. Стъпвайки на ясна и твърда номенклатура, че с проекта за реконструкция и модернизация в производството се внедри нова и високопроизводителна техника за отрезни операции, разкроечни операции, център за обработка на ламарина, високопроизводителни автоматични ножовки. Завнедриха се и много машини с цифрово-програмно управление за механична обработка, с което се разшири капацитета на механичния цех, тъй като не достигат необходимите работници. Внедри се линия за производство на касети за мячните машини, с което се завиши неколкократно производителността на звеното, което произвеждаше тези касети. Същевременно се подобри и значително качеството на произвежданите касети на мячните машини. С
Стратегията за развитието на завода през периода 1995 до 2000 година се предвижда допълнителна модернизация на производството на касетите за мячни машини чрез внедряване на линия за производство на полугнездо, доставка на стругово-фрезови центри с цел разширяване на механичния капацитет на завода и други. Освен това, на база бартерни сделки се предвижда доставката на инструменти, обезпечаващи облекчаване на шлосторомонтажните операции и намаляване на ръчния и тежък непривлекателен труд. Чрез широко коопериране целта е в периода 1995-2000 година завода да се превърне в един монтажен завод. По този начин технологията на производство на натурите от програмата на завода ще се оформи като съвременна и на много високо ниво. Благодарение на тази съоръженост и високия професионализъм на нашите работници, изделията ни са на високо ниво, високо качество и с висока надежност. Благодарение на тези достижения, трудовия колектив на завода се нареди в редицата на престижните машиностроителни предприятия в Стара Загора. Колектива през периода 1978-1985 година постигна високи трудови успехи, за което беше удостоен с държавна награда Народен орден на труда Златен с указ на Държавния съвет на Народна република България. Използвам случая да благодаря на всички работници и специалисти от завод Железник за техния всеотдаен труд и себеотрицание, за техния принос за утвърждаване името, авторитета и марката на завод Железник. Човекът и бригадата са един организъм, който живее колективно и колективно се бори за успеха си. Той има свои тържества и грижи. А с колегите празникът е по-щастлив и истински. Днес бригадата от цех транспортни системи получава името на своя именит патрон Петко Енев. Thank you.
Време за отмора. Домът, децата, любимите занимания поглъщат часовете след работа. Ръцете докосвали желязото, творят и друго. Изкуството, това е един копнеж на душата за хармония. Отшумява дните. Планове, проблеми, радости и неволи. Всичко се забравя в деня на професионалния празник на машиностроителите. На него от години заводът рапортува. План преизпълнен. Рекламации няма. Перспективи винаги нови. По традиция се уважават ветераните. Тези, които 30 години неотлъчно са се трудили тук. Лицата им отразяват дългата вярност към професията в завода. Безкрайната обич към родния град.